Това видео показва как се извършва полевия тест за наркотици и какви са последствията при положителен резултат. Как се извършва полевия тест за наркотици с Draeger Drug Test 5000? Тестовите касети Draeger Drug Test 5000 трябва да се съхраняват между плюс 4 и плюс 30 градуса по Целзий. Преди използване тестът трябва да се климатизира до температурата на околната среда. Анализаторът Draeger Drug Test 5000 трябва да се използва при температура между плюс 5 градуса и плюс 40 градуса по Целзий. Ако уредът е бил съхраняван при различна температура, той трябва да се остави да се климатизира до температурата на околната среда. По време на анализа уредът трябва да бъде поставен стабилно на равна повърхност и да не се мести или разклаща. Опаковката на тестовата касета трябва да бъде запечатана и в срок на годност. Преди извършването на теста проверяваното лице не трябва да е приемало храна, напитки или цигари през последните 10 минути. Касетата се отваря непосредствено преди извършването на теста. При работа с пробата длъжностното лице трябва да използва защитни еднократни ръкавици. Пробата се взема с специален тампон, който се поставя в устата и се движи по вътрешната страна на бузите и венците. Тампонът не се дъвче или смуче. Тампонът се използва, докато индикаторът се отсвети в синьо. Обикновено това става в рамките на около 1 минута, но може да отнеме до 4 минути. Тампонът не трябва да се използва повече от 4 минути. Ако индикаторът не посинее, се използва нов тест. След събирането на пробата, касетата се поставя в анализатора Draeger Drug Test 5000, който започва автоматичен анализ. След няколко минути на дисплея на устройството се показва резултатът от теста. Важно е да се знае, че полевият тест е само ориентировачен и не представлява окончателно доказателство. Окончателният резултат се установява чрез лабораторно изследване. След което бях задържан в 6-то районно. Там взеха ми книжка, номера, всичко стоиха. 7 месеца останах без работа и задържаха ме за 24 часов срок. Бях задържан за 24 часа. Фирам взеха ми книжката, свалиха ми връзките на обувките и в килията. Губих си работата, понеже работата ми беше свързана с книжката. 6 часа, 3 часа с инфаркт стоя с белезници. При установена употреба на наркотични вещества или техни аналози от водач, отнема се свидетелството за управление на МПС. Свалят се регистрационните табели на автомобила. Автомобилът се изземва като веществено доказателство. Ако автомобилът не е собственост на нарушителя, се налага глоба в размер на паричната равностойност на автомобила. Водачът може да бъде задържан за срок до 24 часа. Винаги настоявайте за извършване на лабораторно кръвно изследване. Това е единственият сигурен начин за потвърждаване на резултата. Ако сте пострадали от фалшиво положителен тест и желаете да разкажете своята история, свържете се с нас на silnismezаедно@gmail.com.